И какво става, хора? Днес ще играем на Soccer Stars. О, тук имам даже 25 монетки. Безплатно. Сори, че един месец не съм правил клип, но получих нов телефон. И сега не мога да си направя пак канал, защото не си помня първата на този български канал. И сега правя за българският ми канал само на стария телефон клипчета. Айде да играем на South Africa. О, Манчестър Сити. Право на него, бе. А, не. В той, че и той се тъп. Айде. И какъв гол от вратаря даже. Яко. Ей, за малко. Сега те... Какво направи, бе? Майка! Ей, той ако беше автогол... Бе, да ти... Между другото, гледам в момента също и Уелс и Словакия. И не мога много да коментирам. 1-0 за Уелс в момента. То ако беше ми вкарал сега... Майка... така. Тейтра. Браво. Ето така. Той ми беше за стричка. Омага, колко съм слаб и аз, бе, майка. Но съм слаб. Както и мога сега да ни го вкарам. Кажи ми. Омага. Аре, рите, бе, Манчестър Сити. И сега би трябвало да вкарам. Окей, ей то, вкара и съм загубил. Браво на мен. Той сега на 100% ще вкара. Окей, 0% ще вкара, исках да кажа. Така. Аре, бе. Ето за... Добре, то няма голям шанс да вкара. О, Словакия! И... Гол за Словакия. 1-1. Извинете, но кашлям. Окей. Майко, бах ти гола. Сега пак хокей набра. Айде да изиграем. Гарио има тука? Окей, дай да изиграем един турнир. Един на един. Един на един. Това може да ми вкара. Не, то си слаб. Ма много мразят такива деци правят защита. Тогава нито един шанс нямаш. То сега мога вкара. Ето се не види, бе. Сега какво?
А тук пък какво има? Нищо не ми трябва. Добре, последната игра за днес. В Русия. Срещу някакъв, де да си знам какъв е то. Тото име ли е? Yes, най-после. Чакай, с два пръста да го направя. Не! О, фак. Аз ще се махна по-добре. То... Или... Не, чакай. Сега... Знам какво ще стане. 100% бях сигурен. Не! Оф, шит. Не. Браво, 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 браво. Браво, бе. 1-0. Две на 0. О май гад. Не. О, фак. То сега... Мислех, че ще... Да му се не види, бе. Що направих? Толкова кара и втори гол вече. Толкова само ма бута, бе, да му се сера в устата на него. Аре, и аз да те бутна малко. Ей, май... Пах ти, маймуната. Аре, играй правилно. И геймуршов, ще ти касна тебе. Какво ще ми бута то? Да му сера в устата. Педал. Грузник мършав. Аре да си. Ей да ти я изчезвай, бе. Аре играй като хората, бе. Аре сега, fuck you. Гледай това, сега ще му удари. Гледай го какъв е това ноб, бе. Да му сера в устата грозна. Циганин мършав. То му виж името, то се познава, че идва от Тунис. Аре, бе! Еми, сега как му вкарам, то си го заслужи да му сера в геята. Сега почна да риташ. Сега почна да играеш, нали бе? Арабин. Араб, чураб. То сега ще го вкарам, ни пука. Не! Виж как го казах, че ще го вкараме и сега греда. Аре, то какво ти иска да прави? Той сега е 100% гол. Аз се знах. Аре сега, in your face. Браво, бе. Добре, хора, това беше за днес. Сори, че се ядосах, но така трябваше. Ако ви харесва клипчета, давайте палец нагоре, абонирайте се и чао!